И здравейте, еклери! Аз съм Мишо. Арма. Азрас. А, този клип искам да съобщим, че когато съберем 20 абоната, мислим да направим giveaway. Да. В този giveaway мислим да дадем на 4 щастливци, на двама от тях по едно интро и на двама той там По две корици. По два банера, всъщност. И така, за да участвате в гивауея, трябва да коментирате този клип, да го лайкнете. Или да напишат запис. Да, Нещо. Да се абонират също. да се абонират и да лайкнат. Лайка, ако искат. Така. Да, не се съобщи. И това е, мисля. Да, може да намерите моят канал в описанието на този клип. И също може да се абонирате за мене. Аз също мисля да направя един giveaway и така.